MM stranice. Nisme Virgu i Tora Fosa, sa Oper Čošev. Nosim kontent, nosim kontent. Аз съм с коня. Момчета, уникално парти направихте. Ево от момчета. Направо щупихте. Щупи... Е, маняк, къде е от... Прата от... Добре, има. Извини се бързо. Извинявам се. Това е човека, е мафиот. За първи път сте на Team Boom Fest. Как се почувствахте? На голяма сцена. Да, супер, супер. Много добре беше. Много съм доволен от публиката. Зверски яки бяха. Супер много енергия. Невероятно просто. Невероятно. Да я знам, наистина, много як. Много направо. Много големи. Бургас. Виксан, че ти така за първи път отдавна... Аз съм Зовейков, ама аз покавам знака, защото си такова за Виксан. Сапорт. Кафе знака? Той само не прави ЛС. ЛСЛ. На лично съобщение му пишете, той ЛС прави. За друго. Как? Често не го правя наобратно, аз май наистина го правя наобратно. Момчета, искате ли двамата? Аз си бъдете. Да, не, кажи, подкаст. Всичко беше много хубаво. Пуснахте машъп, всички избухнаха. Само вечер. Само това пуснахме. Само машъп пуснахме, нищо друго не сме пускали. Колко са силен? Добре, а момчета, какво е чувството да имате хита на лятото? Ей, това е много як въпрос. Сега го измислих. Междуто як въпрос, де да знам, брат. Аз честно казвам, като я направихме тая песен, тя стана за 10 минути буквално. Събудих се, докато пътувах към Варна веднъж. 3 часа сутринта написах припева директно, се тая. И като я пуснах, не очаквах. Нямам такива очаквания, че това е хитачка, такова. Не искам, имам някакви предубеждения и такива неща. Просто гръмна, брат. Хората се кефят, това е важното. Извличаме колкото можем от това, за да споделим нашето изкуство и не само тая песен, да научим хората на култура, защото има нужда от това нещо тук. И се радвам, аз лично много се радвам, че тая песен по този начин се развива и в Сърбия слушат, в Македония слушат. Супер яко, смисъл. Найс. Не, наистина, ти ще добавиш ли нещо? Тя си е неговата песен, брат. Аз направих най-бо... Еми така си, аз съм на фит. Аз направих най-балканския куплет. Най-балканския куплет за този век. И това е. Той ако не беше неговия куплет, тази песен нямаше да е хит. Аз заради него я чух, гледах негово стори, че я сподели и аз оттам я видях. Слышали? Той скромнич тук са прави на интересен. Ама, добре, наистина това е уникално, защото реално погледнато, ти даже го качи на стори, а реално вашия хит помага не само на вас, ама помага и на другите. Което е още по-яко. Ето, във всяка сфера е така като цяло. Аз не знам за какво хората си пазят някакви тайни един от друг, дето са в една сфера и тако не си поделят идеите, не работят заедно, защото една сфера като събута, това е като с алгоритъм в YouTube, смисъл да речем, има алгоритъм за музика. Като всички бутаме музиката заедно, музиката се качва в тубата. Също и с прямо клиповете, ако щеш за криптовалути, същото нещо. И трябва всички да бачкаме заедно, да обменяме информация, идеи, да правим по-яки работи, защото... Едно момче им беше писало на това стори, някой им беше писал, братле, тая песен е такъв хит, че спаси диджейството, нали, кариерата на диджеите, на артистите, спаси много партията. И някакво момче беше отговорил защо е нужно това да го пишеш. И аз му казах, че това не е нещо обидно, нали, това е нещо хубаво за самата сфера, защото това, че дава храна на други хора, означава, че развива цялостно културата тая песен. Аз съм му казал такова, нашата песен гърми, вие не. А по-скоро нашата песен гърми, нека да гърмим всички заедно. И това е смисъл, това е нещо, което. Трябва да има хитове, трябва и ние ядем от хитове, не само от чужди хитове, така че това е цялото. Добре, понеже аз и друго винаги съм си мислил, когато пуснеш хит и то хит на лятото, следващата песен не е ли много по-трудна? Ми, по принцип, ако имаш слаба психика и за първ път се случва това нещо, защото реално в началото да, като получиш някакво голямо такова внимание, голям успех и после следващия път се опитваш да го гониш, което това според мен е много грешно, защото ние сме се изпатили от това. Като има голям успех и после се стремим да го гоним пак, да го направим по-яко и така. Извинявай, че те прекъсвам. Много хора го правят точно това нещо. Пускат някаква песен, която е в определен жанр, примерно определено звучение и след това се опитват да гонят същото нещо с подобни песни, които не гърмят, след това се спичат такова, пък истината е, че трябва да правиш какво такива и такова. Искам само да питам, в цял раз ли сме шошки кембето да угоднеш? Да. Някаква мухамина. Ако и мухата ти. Ако ме видите във Варна и не съм с колело, ме напсувайте, кажете, ти си фейкър. Винаги съм с колелото. Насякъде обикарам с колелото. И това е моят спорт. Банята влизам с колелото. Банята от време на време влизам с колелото. Да го измия. Така.
Само да питам, понеже успеха на Лотус е брутален. Брутален. Да, понеже наистина е брутален. Тук не е шега, не е ирония, но следващата смешка е уникална. Много я мислих. Here I come. Ще има ли албум Кактус? Благодаря, че гледахте това видео. Той няма да каже, що няма да има албум Кактус. А що няма да има, аз не знам, що каже, що няма да има. Добре, благодаря, че гледахте това видео. Мишел каза, че ще направи както с албум. Да, розов. Много яко. Трябва да е зелен. Да, не, ама той ще е розов. Аз имам розови както си у нас, не се базикам. Има розов както? Имам розови както си в нас, да. Четири. Защото те са в една секс, имам си четири. Аз убих както си. Както са в принцип растения, които можеш да убиш, аз убих както си. Къси, не дъгав. Добре, момчета, благодаря ви. След това това вече няма никакво съдържание в това, което говорим. Вече бих съм имал както си ело и убил както смахте новината. Всеки един от нас изпълнява стихче или песничка. Какво ще изпълните? Аз се рецитирах много като малък, ама съм ги забравил всичките, тъй че няма да се излагам. На микрофона, Чоче Вугара. Той ще свири, драги гости, само за вас. Аз на какво бях? На китарата, имко чалгата. Той ще свири, драги гости, само за вас. В интерес на истината, издирвам Васко Жабата. Разбрах, че тази песен в момента е брутален хит. Тя пускат дискотеки, работи. Да. Издирвам Васко Жабата, искам интервю. Васе, знам, че гледа Шемката и Виксана. Васко Жабата е китариста, а не е солиста. Да, да. Солиста е друг човек. Васко Жабата е... Той е... Да, но той пее тази песен. Не. Не. Добре, ще го обсъдим друг път. Васко Жабата е китариста, а солиста е... Забрах името. Ама да, друг човек е. Напишете в коментарите дали е друг човек, ама аз така си мисля. Брат, това те е. Благодаря, че гледахте това видео вече за седми път. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала на Team Boomfest. Оставете по един коментар отдолу, да знаем, че така да са по-добри. И това е всичко от нас. Само последно, последно. Последно. Едита ще го върнеш. Последно. Що не направите канал, общ, който да правите видео съдържание и да покажете всичко това, което правите всеки вечер. Окей, това е яко. Аз искам да почвам влогове, между другото. Именно. Да. Аз ще продуцирам този влог. Да, няма проблем. Правим. Обещано. Да. 10 000 харесване и правим YouTube канал на Виксана и Емо. И за какво ще е канал, аз не разбирам. Блогчета, там ваш готвим. Ще правите каквото си искате. Ще има ли предавания или ще е само блогчета? Ще си брат. Девчата, свършваме. Благодаря ви. Team Boomfest, абонирайте се за канала.